водосвет за здраве и успехи коалиция Реформатори и демократи за Перник стартира предизборната си кампания. Кандидатът за кмет на община Перник, доктор Мария Маринова, бе представена от народният представител доктор Валентин Павлов. Човек, който никога, по никакъв начин, за стената на нищо не се премести в друга посока, освен в дясно. Въпреки трудностите, ние се съхранихме през годините и днес сме заедно с всички представители на демократичната общност, а когато сме заедно, можем и сме по-силни, каза доктор Маринова. Предлагаме на нашите граждани един договор. Договор, който ще бъде изпълнен, ако ние бъдем избрани. По този начин показваме нашата сигурност, нашата компетентност и нашата сила. Доктор Маринова представи останалите кандидати за кметове по населени места, а председателят на предизборния щаб и общински координатор на СДС Християн Даскалов представи листата за общински съветници на коалицията.